Така, здравейте хора, днес ще правим ревю на сървър. Така, до мен са Олнера и Глобал админа. От 100 пъти му запомних името. Здрасти. Куестъра е Глобал админ, пък Кинг Бизърта е Олнера на сървъра. И това е спауна. Вижте колко е готин. Добре. Така, тук ще има малка томбулка. Сега Олнера ще ви обясни за нея. Ето томбула за Street 8 PvP. И ето я томбулката, ще я покажа. Някаква глава на нощ. Това на нощ ли? Да, на нощ. На мен ми е на Стив. Карай нещо. 15 легендарки, въдица, един стак златни ябълки, тук 3, 4, 5, 6, 12 стака бедрок, тук 2 стака, 5, един стак, тук заешко, пилешко, тук агнишко, пържола, свинска пържола, говежда и някаква рибка тук, сготвена. Да, линк на канала долу в описанието. Няма ли да питаш нещо за сървъра, така, как се хоства развитието? Ти кажи, аз не знам, ти си Олнера тук. Така, здравейте, ще ви кажа днеска за сървъра ми малко подробна информация, как ще се хоства, от колко часа ще са евентите, дали ще го пусна всеки ден. Да, за съжаление няма да е редовен сървъра, защото тук съм почнала една къща. Компютъра ми е много зле с хоста и това е много гадно, нямам памет, RAM нямам и успях да пусна от един сайт, ще мога да го хоствам този сървър. И да, няма да е всеки ден онлайн. Само мога да ви гарантирам 100%, че сървъра ще е онлайн от 6 часа до 8 часа евенти. Да. И събота, неделя мега евенти от 7 часа до 9 часа мега евенти. Ако се насъбереме 10 човека, той сървъра ще... Това ще е постижение за нас. Чакай аз да довърша. Чакай аз да довърша. Ако сме на 10 човека, сървъра ще е точно 10 човека, защото сайта позволява само толкова да могат да влизат. Искам да помогна за развитието на сървъра. Ако искате да помогнете, вие пратете. Ако сте от Кърджали, по-точно ми пратете линк за канала ви, годините, това и това, квартал, къде живеете. Аз ще отида при вас. Ако искате да ми помогнете, ще съм ви много благодарен. Освен благодарност, ще ви дам ранг, админ и много други неща. Затова нека нашия ютубър това ExproMiner да продължи с ревюто. Така, както сега ще говорим малко за томбулата, как ще е томбулата, как ще направим първо. Харесайте всичките, този клип. Абонирайте се за моя канал, абонирайте се за Куестър, да, ще го има долу в описанието. И какво ще? И харесайте фейсбук страницата. Да, естествено. Ти имаш ли фейсбук страница, Сарекс? Куестър? Не. Значи само моята. Канала ми се казва Сайрекс Редлайн, той ще го сложи в описанието. Добре, в описанието, да. Така. Сега ще ви кажа как се запознах с този ExproMiner и с CoStar. Така. Това се запознахме в един сървър, CoStar искаше. Аз бях админ в него, по-точно той вече не знам дали е онлайн или офлайн. Не го знам, не съм влизал изобщо. Той беше юзър в сървъра и аз реших да го направя. Чакайте да си намаля малко звука. Реших да го направя
Той ми писа по-скоро, че имаше оплаквания от хак. Нали бе, Костар? Мгм. И реши там да ми пише за тест, админ, модератор, дадох му ранка, дадох му теста по-скоро и той реши да се пробва. На петия път чак се пробва и стана кандидатурата. Така. Как се запознах с X Pro Miner? Divictus За, Gaming. да, в Divictus Gaming се запознахме. Видях го, че даде ми той скайпа, двамата се сървайвахме Така, чакайте. и реших да го направя админ после. Може ли да в прекъсна за малко? Да, Ето кажи. тук има нещо да има църговия. Какво ли? Това е Event Speed. Да, това е LARP евент единичка. Тук ще се провеждат евентите, спринт и всякакви такива. И накрая, естествено, има награда. Вижте колко е дълъг. Изобщо не съм работил тук, защото ме нямаше от отдавна. И ето наградите за първо място, второ място и трето. Ето първи. От сега да кажа, двама са на първо място, защото извинявай, Костар влиза, аре. За кое има само за кое има само три неща? Ами, правиме наградите все още. Да, ето тук виждате за втория. Има за сега Cobblestone и един стак лек. Ама малко си нечестно, защото може някой веднага да вземе и другите награди. Ако някой вземе... Мисля, че няма да стане така. Той Да, без за това, това, който вземе двете първия награди, веднага директен ще си ги бам. вземе. Който вземе двете награди, директен бам. Няма да е по-точно бан, ами ще е завинаги бан. Да. Ти нямаш право да взимаш на другите... на първия... Да, Нямате нямаш право да взимате на първия или на втория, нали, това, наградата. наградата. Така сега Или, отиваме на или си LARP PvP. четвърти, не можеш да вземеш на третия, е така. Ето го Да, LARP няма PvP. смисъл. Той Това не е си много е- голям. LARP PvP не е много голям, ама нямате и право да се качите, за това е якото. Не, точно, няма смисъл. Пуснал съм ви едно малко местенце, можете да се биете, даже ще защита това ларпа. Много неща ще има, ще се забавляваме с вас, само да влезете в сървъра. Така сега ще покажем китовете Toes. Чакайте да мина на Game Mode. Китовете са колко... Тук имахме... Това има. Да, ето ги. Покажи. Нормални са китовете, няма смисъл. Дититос, не. Опа, чакайте. Така, кит, Toes. Не е Да. толкова готин, но нали пак и кит. Ще ви потрябва. Как иначе ще майнват? Няма смисъл. Toes. Ето тук както имате вече виждате- яки неща. Следващия кит. Ноч. Значи, Създателя на Майнкрафт, ако не знаят повече. Да, главата на Ноч. Получавате. И последния кит. Firework. Няма какво да гледаме, то е фейерверки. И това ще е за клипа, хора. Не, няма да е за това. За клипъра покажи първо ларповете. Не мога, защото няма да стигне времето. Добре. И чао!